Опа. Мамо! Да. Трябва да побързам. Така, значи сега е 8:30 сутринта и след малко ще си обираме партакещи, тук сме си устроили лагер и ще се прибираме. Вчера вечерта някъде към 12 си разпънахме палатката. Преди това пекохме пържоли, успяхме да запалим огън в лясна поредина. Вънка валеше и затова нямаше как да палим огън вънка. Та успяхме да запалим огън и той е тук с едни тела, глупости с една тел от чадър. Успя да оформи някаква скара импровизирана и с тая скара успяхме да си изпечем пържолите. Ама да, беше голяма импровизация. И скара от чадър. Скара от чадър, да. И общо взето това е. Беше яко. И да беше по-подробно да го разказа във вас. Какво да кажа още? Те не знам. Измисли. Давай ти измисли тогава, като се разказвам. Какво? Ако в начало ли да го разказвам? Да. Ма няма. Няма, ми давай тогава. Затваря тук. Добре, кажи, какво да кажа повече? Не помня. Хубаво, какво има? Аре, затваря, лак се. Аре.